Здравейте, вие сте с Sky Gym с мен Йоана. Днешната тренировка ще бъде за странични коремни мускули. Но преди това започваме с кардиотренировка. Започваме днешната тренировка с едно базово упражнение на клон на тялото с гира или диск. Изпълняваме това упражнение в 4 серии по 15 повторения на всяка страна. Второто упражнение за днес е страничен планк. Изпълняваме това упражнение в 4 серии по 10 повторения за всяка страна. Препоръчителната почивка между упражненията е 3 минути, а между всяко повторение е 1 минута. Третото финално упражнение за днес ще изпълним на уред кинезио и ще извършим издърпвания наляво и надясно на тялото. 4 серии по 12 повторения. Финалът за днес няма да бъде стречинг, а ще бъде кардио упражнения на някои от уредите. Това беше за днес. Надявам се да съм била полезна. До скоро!